играем с моят приятел Стефчо на Brawl Stars. Ето го моя акаунт. Не гледайте, че играем с един от най-слабите си броуъри. Просто днеска ще дигаме купи и ранкове, защото ни трябват и на двама ни. Бе, бах ти интрото да те направи чест. Нали знаеш, че сега снимам? Не знам. Кажи нещо на хората, които гледат. Ако съберем 5 лайка, ще бъда доволен. Да, и двама ни ще сме доволни. Ще направим част втора, в която може да дигнем някой играч до Макс Тиър. Или даже и повече. Може още хора да дойдат, но сега сме само двамата. Айде, Стефчо, почваме игра. Да, ще приема поканата. Хора, докато ние играем, може да си говорим. И ние с вас, и вие с нас. Всъщност, ние не ви чуваме, но вие ще ни чуете. Ами, хора, можем да ви питаме откъде сте, защото аз още не съм се запознал с повечето си абонати, даже изобщо не знам кои сте и откъде сте. Съжалявам за това. И аз май не съм си казал името публично. Аз се казвам Алекс и съм от Бургас. Няма да ви кажа къде живея и къде уча, защото не искам. Моя приятел Стефчо обаче е от Бургас. Ако искаш ми кажи къде живеете. Ти си кажи, ако искаш. Това си е твое. Да, ще кажа. Нека ще ми дойде с автомат Калашников в къщата. Спокойно. Хора, ако пуснете с ръчице в коментарите, обещавам, че в този час ще максна някой играч. Затова, хора, давайте, слагайте с ръчица, ще максваме герой, ще правя всичко за вас, ще правя чаленджи, които вие ми предлагате в коментарите, каквито и да са. Само да не са с самоубийства. Как очакваш да вземем някакви купи? Говоря за истинския живот. За... Хора, вие кажете всъщност дали искате изобщо да снимаме Brawl Stars, защото имаме и други игри. Пишете кои игри са ви забавни и какъв контент да правя. Защото не съм пробвал за сега друго освен игри. Затова за вас може би ще е интересно да снимам друго освен игри. А то другите, нали, втора част, примерно, искам да сме двамата и някой друг. Еми да, аз това казах, може да сме 3 човека. Стефчо, ти какво би предложил на феновете? Roblox. Еми, хора, ако искате Roblox, пишете. Може да играем и FIFA. Може да разцъкваме игри, които вие ни предлагате, което ще ни хъби на нас място после, да ги теглим, ако ги нямаме, да го правим за вас. Може смешен контент с шегички, защото вие не знаете нашия живот извън приложенията какъв е. Нашия живот с моите приятели,
Докато правим сценки за училищни неща, докато се разхождаме и си приказваме неща, просто е уникално забавен. И ако ви слушате всичко това, ще се пукнете. Най-много ако гледате нашите пробни моменти за правене на част от сценка. Тогава просто... Не мога да кажа, че това е най-кринжовото нещо, което съм гледал някога. Просто зад кадър не се търпи. Герой, що бие по толкова много? Ако гледате наистина зад кадър никакви глупости говорим, как някои ни се карат, например, бяхме на госпожата ни казва се, хопа, шегувам с вас, няма да кажа, докато си правим сценката, влиза в стаята и тя вика, вие що снимате? Ние викаме, снимаме такива пробни сценки, ако има нещо смешно, да си го запомним като момент. И тя ни вика, то е забранено да се снимат. Да, вика, това е незаконно, не може да снимате клипчета. Може да ви вкарат в затвора. Първо, тези клипчета са на нас. Не снимаме чужди хора около нас. И второ, защо да е незаконно да си снимаме клипчета, които ще са само за нас, за да може да напред във времето, да ги гледаме, да се смеем, да се връщаме спомени. Затова ние бяхме очудени. Също в минали класове тя ни е казвала, че Viber е за 18+. Който е съгласен за това, да лайкне, обаче който не е, да не лайква. Не бе, путра обратното, който не е съгласен. Да, шегувам се. Който не е съгласен да пише. Който не е съгласен да пише. Който е съгласен да остави сърчице в коментарите и да пише не съм съгласен. Viber не е за 18. Който е съгласен с госпожата ни, явно вие сте на една вълна. И според мен повече хора няма да се съгласят с това. От канала ми. Опа, дигнахме тук купи. А вие хора, искате ли да играете с нас Brawl Stars, ми е интересно, или други игри? Защото може и да пускаме стримове, в скоби когато се науча. Може и на FIFA, може и на много други игри, които ни препоръчат. Може да ни пускате акаунтите си, след като си направя може би TikTok и Instagram профил. Там акаунтите си на игрите и да ви отварям неща, да ви играя в тях. Може да играем с вас по някое време. Обаче не винаги, защото сега сме 4-ти клас и трябва да учим доста. И ние ще решаваме. Не чак толкова доста. Ако искате някакви важни въпроси да питате, може пък лично, ако можете да се свържете с мен, да ми пишете в Viber, ако успеете да ми го намерите. Няма как. По принцип на единствения начин, знаеш как мога да го намеря? Как? Ако сте от една група, ама такава, примерно, нали знаеш групата, дето е само за Brawl Stars в Viber. Споко, ще намерим. Аз имам и в нея имам много хора и те, ако ти видят какво си писал, могат да ти вземат номер. И ще имат база. Може и да си оставя под клипа номера, но не звънете много, защото знам, че вие пествалясте много хората. Но, ако съберем 6 абоната на този клип, знаете ли за мен 6 абоната какво са? За мен 6 абоната са като 1000 абоната за някой много голям канал. Това знаете ли какво е за мен? Съберем ли 6 абоната? Не знам, обаче може да има изненади.
Стефчо, кажи им да съберем 6 абоната. Искам да ги настроиш. Ти можеш да ги настроиш. Да помисля малко, аз така не мога да ги... Айде бе, това фанк 2 часоня. Не говори, има малки деца. Ще трябва това да го цензурирам. Явно не ни върви с слаби герои. Но няма да се откажем. Една-две игри да загубим не е толкова. Просто сега се разсейваме от вас, защото ние искаме на вас да ви е яко да гледате как губим и да ни се смеете. Ако някой има интерес, може да прати колко героя има и кой ранг е на Brawl Stars. За да можем да му се възхищаваме. Да. Сега ще ви дам няколко човека като избори, които може да включим в другия клип. Давам ви 3 човека. Вие изберете един от тях. Не ги познавате, но който ви звучи най-забавен, може да пусна анкета в канала си. Го изберете. А. Макси, ако е свободен. Б. Митко. В. Кой да е В? Пепе. Пепе Котенцето. Ако сте срещали Пепе Котенцето в града, няма да се очудя. Той е много известен. Да, направо е много известен. Целият град може да го знае. Вие може да ме познате, ако сте от Бургас. Не бих искал да казвам това, но може да ме намерите много лесно, защото аз се разхождам из центъра през делничните дни към един и нещо. И всички ме наричат Топчо, може да ме намерите по това. Вижте, това не е лош казус. Горе-долу, къде се разхождаш? Около... аз казах около центъра. Около Хесбургер, около Младост, около Кирил Методи. Такова маняк.